Здравейте, приятели, аз съм Цеконодер и днес играем Minecraft и съм с текстчър пак, който сам се правя. Това е текстчър пак, който сам се правя, знаете. Изобщо не знаете, че аз мога, ето, по меча. Виждате червеното, това е кръв, все пак е меч. Но обилно съм наслагал. Текстчър пака не е завършен. Леглото ще е в такива цветове, светли. Изтеглих един текстчър пак и трябва да си го превръщам в свой, като правя разни неща по него. И в момента точно си мисля за едно нещо и то е запаси. Къщата ми няма да е голяма. Това ще бъде нещо като мини килик. Къде го измислих? Мини килик. Може това няма да ми е къщата. Ще имам няколко къщи и се радвам, че имам минимап. База. Да, тук ще ми е първата база. Няма смисъл да събирам дърво. Тук има дупка. Да, той е сървър. Това ще го превърна някой ден в сървър. Ама някой ден. Името на програмата Стонсто вече сте я разбрали, защото постоянно през екрана ми минава името на програмата, не е купена и за това. Не е качествено. А на мен мерника ми е малък. Ой. Я ми ело. Ала аз имам меч. Какво ще се съхувам от тебе? Ело. Хълк. Я, ропам флеш. И като те развалено месо. Абе, ело ми са. Някой друг? Иска ли? Някой да се пробва срещу мен? Някой? Не. Много добре. Никой не иска да ме предизвика. И защо не ми показва скина? Това е загадка. Интернет имам. О, не, стъмва се май време да спа в леглото си. Ау! Това заболя. Мога да се така. Оп, стъм се, ужас. Ето ще да се почна. Изчезна. Ще се видим една сутринта. И върнах се деме. И сега, тъй като е ден, защо се изхвърлям този код, трябва да го направя под
черен. Не знам. Нямам голям опит в рисуването. Сега да видим някакви координати. Мога да и да видя. Да. Айде де. Тази клавиатура. Така. Оп, идеално. Къде е кола? А ето. Така. Аз през това време, колко точно съм сложил тиче на базата. Не. Раз. Добре. Както виждате, не знам какво строя. Просто си строя нещо. Камъкът ми свърши. Това ще го довърша извън кадър. Ще съберем материали извън кадър. И типът след малко ще стане 1 гигабайт. И ще се опитам да го... А да, в края на поредицата още от сега казвам какво ще направя. В края на поредицата ще... На креатив ще направя един цял път от динамит и ще взривя този динамит. Но това е чак в края на поредицата. Ще се взривя и себе си. Защото искам края на поредицата да е динамичен. Топ. Сега да си направя платформата. Хоп. Хоп. Сепио, разкарай се от тук и ми дай мастил. Книга с перо, много обичам да си документирам нещата и с малко ви казвам чао, защото имам малко работа. Така... Ако искате
искате, може да снимам на Skyblock. Замувам се, което е малко тъжно за мен. Защо скина ми е на момиче? Казвам ви чао! Дано да ви е харесало това видео, ако е така, абонирайте се за мен и дайте идеи и чао от мен. Бай!